Както гледам обаче, май нещата върват към 10:00. Добре. Започваме! Са, тук има коли от тия, дето се качваш на тях и стреляш. Само не знам къде е. Ха. Има моторчета. Най-добре май да си взема моторче, а какво ще кажете? Ехе, някой се качи вече на тази кола. Някой се качи на тази кола. Добре, ами да започваме ние с моторетката. Така ще ги гърмя. Презарезаме! О, фак. Дум! О, фак, нямам памет. Добре, де. Уау! Уау! Какво беше това? Някой хакер май. Не знам. Те си спотрепах, аз съм убил само двама и съм на първо място. Найс, найс. С моторчето май е най-добре. Мога да си минавам навсякъде с него. Само амуниции няма много. Ама нищо де. О, фак. Пъти е бързо. А, изпукаха ми гума. Не, не. Не, не мога да го, не мога. Не можех да се обърна. Супер бък, ами май да. Май бък беше. Така, окей. Сега ще им покажем как се прави. Трябва да вземем кола или нещо подобно, защото е малко далеч така. Така както гледам обаче нещата не върват на добре. Това е моето моторче. Чакай. Не! Не, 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 не! Е, нямаше как, нямаше, двама бяха. Трябва да взема колата, трябва да взема колата, трябва да взема колата, бързо! Ето някакъв пич от нашите е взел колата. Монстъра, добре. Ела, монстъра. Ела да ги направим на кайма. Как му би? Дори не го оцелих! Дейм! И не мога да го оцеля, бе! What? Стига, бе! Е, това е хакерска работа! Как ще ме гръмне така от нищото? Не, няма що! Той ме гръмна от нищото, брат! Какво да кажа? Какво да кажа? Найс! Nice. Oh, yeah. Мерси за вчера, бро! Какво изпусаха ми? Малко изпусна, спокойно. Еба си скока направих. А, найс. Той не искаше да умира! Колата, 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 колата! Айде! Време да ги приключваме! Е, сега приключи всичко! Това е момент. Играта загрубява. Какво? Exploded you! Как? Монстъра няма как да се гръмне сам! Ооо! Тука сериозно! Сериозно хакерите си играят с нас! Няма как! Какво? Нося си труповете! Ооо, не! О, не! О, не! Хубаво, че няма кабинки! Хубаво само, че няма кабинки! Но тука хакерите попрекалиха малко. Не малко, а много! Това е много тъпо! Какво? Гледай, аз си удрям труповете! Убих си труповете! Вау! Найс! Това ме изкефи обаче! Мале, за малко, за малко, за малко да не успея. Аре, наплюмка си! Не, не! Yes, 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 на kill streak съм. Да, как го казах, само... Oh, yeah. Брата, и сега ще погледна. Чай само да ги раздупча. Ой, базука! Ой, баси, kill streak-а направих! Тука ги направих диви и щастливи. Не, кой ме сгази! Не! Еди шипача, защо? Бъгава работа, брат, наистина много бъгава. Това са хакери, няма кой да е друг.
Просто ако не са хакери, това не е възможно. Какво? Замръзна ми героя, видяхте ли? За секунда просто замръзна. Ох, неговото оръжие стреля по-надалеч. Откъсваме! Шалове, къде беше понеделник? What the fuck, мерси да чия, бро! Ами, както казах, тези дни нямаше как да стримвам и затова чак днес стримвам, но нищо да е. Мерси за чира се пак, лов за те, бро! Адски много, не знам откъде ги сипам. Иху! Той е ненормален. Какво да кажа? Така. Въпреки че имат и хакер, според мен ще бием без никакви проблеми. Оу! Спрей, дю! То с какво? Мале, с снайперче нещо. Нищо да е. 4 минути! Къде сте бе? Защо си изпокрихте? Аха, е там. Виждам те. Охо, някой от тях има базука. То там вярно, че седяха базуките някъде. В гръб. Ей, монстъра се справи. Само, че някой друг губи. Къде е оная колата с това, бе? Колко става до края на GTA? Ами брат, не знам. В четвъртък ще имам клас по математика, може ли от... Успех! Ще справи спокойно. Математиката е лесна. Така. Кога ще гледаме трети матч срещу братите ми? Брат, не знам! Мерси много за чира, лов за теб, само че сега не трябва да спивам да тичам, защото... Най-много да ми засилят. О, там има скла. Там има скла. Ей сега. Не! Някой ми го стилна, монстра. И той монстра ще вземе първото място. Как ги взривяват? Сериозно ли не го убих аз? Как така не ги убивам аз, бе? Той е безсмъртен! Фу! Той е безсмъртен! Нямаш... What the fuck? Това не е честно. Това не е честно. Чай брат, сега не мога да прочита, съжалявам. Чай, че е напечено. Как така? Видяхте с очите си, че го гръмнахме. Какво ме... Как му убиват коли, бе? Какви са тия тъпи работи, бе? Как му убиват коли? Такива... Какво става за бога? Кой е толкова ретард? What the fuck? Хакерчета малки. Коли тука се изстрелват от небесата. Паси. Ма умна работа. Да не може човек да играе на спокойствие. Да, аз вече няма шанс да съм първи май. Но то не ми пука, ма тия хакери трябва да се получат заслуженото. Рокстар, моля ви се, пичове. Оправете. Аре, не мога да скача тука. Паси, ретард да съм. Топич не мога да умре, асистент. Найс. Добре, давал килче, Shadow, мерси за... Мерси за чия, бро, лов за теб. Ай сега ще ви показвам сърчетата, само да свърши. Как е ли брата ми? Да, какво да направя, че са такива. Въпреки всичко пак бием и ги размазваме. Изрязват се лицето, прави си ка... Брат, няма как да си оправя точно сега. Я да видим. Не, ще изчакаме. Ще го довършим пък, тогава ще видим какво става. Къде се изпокрихте, бе, мишки? Само така мога да ни биете. Аз дори... Ами, аз какво да направя? Провалиха ми дедмача. Не, въпреки всичко съм на второ място за са. Аз ги изпотрепах, ама... Как да убия някой, когато някой ме убива? Ей така, от нищото! Вау! Вау! Благодаря ви, че играете с хакове. Просто прекрасно. Да.
Вместо да съм си без проблеми на първо място, аз тук, гледайте, не мога да мръдна.